Тя. Дими. Сега се връща. Здравейте. Пак сме тук. Стига на мене. Ети. Пак сме тук. Здравейте хора, аз съм Дими. Това е поредният епизод на Майнкрафт. Купай. Пак. Забили ти? Не! Хора, и сега се връщам. Малко почивка. Да няма да прецакаш сървъра. Ще изкопам малко пълно. Чули? Аз взех кола. Чули? Аз ще осветя къщата. Осветя! Спер момент! Много ме интересува! Извинете за, лицезурните думи. Дам аз една връзка. Мразя просто мразя училище. И това искам да кажа. Да, хора. Аз отивам да си копам. Добре. Аз си копам. Дими, ети моята кирка. Дървена. Митра, аз си Затварям ти вратата тук. Аз купих някакъв файрон да намеря поне. Значи ще се правя някакъв файрон да намеря, пък ако намеря. Ми да. Аз снимам. Извинете, хора. Нали, ако не сме... Не намирам, просто няма смисъл. Не ми се копа. Аз си копам. Аз съм първи левел. И нас почти. Къде е печката? Надявам се сега. О, но се стана е. Колко пъти е била у мене печката? Мами, нищо не ида ми бъга. Опа. Кол! Защо ми? Поправете с мината. Защо ми е мината? Това го знам. Така. Да направим един чест, викам аз го дам. Това малко пречи. Те е pleasure play. Да. Така. Чест. Тук оставям това. Не, това е когато копам, ако намеря нещо за печене. Това оставям. Дими, сложи... Ела да сложиш някаква факла. Къде? Тук, долу, при мината. Мината. Аз се помагам на Ник да копа. Аз го изкопах това тук. И аз копах 2 реда. Сложих. Нави 3 торча. Тук отгоре има кол. Не го... Значи 3 торча. Аз ще го изкопам. Чай, аз и на мен ми трябва малко. Вземи. Чай си малко. Така. Аз имам 2. Ети ги. Чули? Да. Сметам. Но след ако имате нещо интересно за печене, майрани. Чакай, че го взех аз. Не ми трябва, вземи. Добре. Да си имаш. Опа, Факли. чакай, аз ще света отстрани къщата. Окей. Да виждаме нещо. Патка, брадва. Крава, айде да си ги разводиме. Така. Абе, Къде?
Добре, осветих. Марто, ти къде си? О, да, в минута. Минута. Да, бе, да. Досетих се, защото те видим. Виждам, че си Аз пък Марто, ник мръдни, че искам малко да поопря тавана. Окей. Аз тук затварям. Малко тихо. И да не повярваме. Нали? Абе, човек, ти вършиш, аз трябва да копам след тебе. Не, бе, не купай след мене, да мина, дето сега копая си е моя. Аз се опитам някакси да направя готна къщата отвънка и Не, бе, аз копам от другата страна. колко яко ми се... Защото си го изкопал на една страна. Тук да сложи ли ни стълби? Баси е къщата. Мъгъ, къде ни е къщата? Тя нашата къща. Значи е забита наполовина в планината. Еми, това така. Кой тури от торч тук? Аз? Ама аз искам да разширя къщата, извиня. Добре. Да. Ма ми го дай после, чули? Е много тясна. Дими, идвам при теб за малко. Чули? Защото трябва ми дадеш на нещо. Ми дай. Аз имам почти един стак камъни. Ако на не... Дими, дай ми един торч, защото си ми длъжен. В честа. Значи... Те са колко. Аз ще превърча докато О, нещо намеря айрон. Докато намериш айрон и майрон и файрон. Поне кол да намерим. Ето и без това свършваме. Това беше втори епизод на Майнкрафт твърди оцеляване. Има ли смисъл? Чао, тук да седим. Аз си чакам да стане Чао! Добре. Добре. Чао, хора!